Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, преди да започнем, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet и iPad-а ми се заключи. За това, че ми предоставят моят промокод HEX в техния сайт. Използвайки него, при първоначален депозит може да получите бонус до 100% или 200 лева или евро, при вторичен бонус до 50% и при трети отново до 100. Разбира се, не играйте казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт долу в описанието. И да ви напомня, че може да ме гледате на живо в Twitch, като линк към профилът ми там ще откриете отново долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Малко разумим. Какво е това? Не разбираш български. Малко. От Пловдив ли си? От Пловдив ли си? Логика. Не, Украина. Украина. Ява ли си бурито? Бурито. Не. Това е тук е бурито. Докато зацепи. Това е мисля, че е буритото. Я да видим какво печелиш. Със сигурност. Кола. Кока-кола лайт. Добре, като учиш на награда, зеро. Печели също и бурито. Маши, чао. Чао. Иначе от деви отдалече. Заслужава Оскар! Два дни започнах война с комшията си. Отначало беше лека закачка, в която аз исках да му покажа, че не е бил прав да ме буди в 7:30 в неделя, но той не разбира от дома. Се оказа костели в орех. След като вчера през нощта той ми отвърна на удара, аз едва заспах. А на сутринта се случи нещо неочаквано. Както си пиех кафето и слушах Паралия, защото това е най-яката песен, е и отчасти, защото знам, че тя го дразни. Някой звъна на вратата и аз отидох да проверя кой е. Отворих. Но там нямаше никой. Точно преди да затворя вратата, аз забелязах нещо на пола. Това беше бележка за примирие от Лари, който дори ми беше оставил един бомбон. Явно искаше да се сдобрим и да престанем с глупостите. Или поне така си помислих. Страшно наивен, аз изядох бомбона и след 15 минути изригнах като вулкан, а от мене излезе нещо неописуемо. За пореден път аз пострадах заради доброто си сърце и на един скъс. Как въобще мога да си помисля, че един ненормални, който буди комшиите си в 7:30 в неделя, иска примирие. Лари, искам да ти кажа, че може и да се смееш като гледаш това видео, но едно е сигурно. Утре аз ще сложа край на тази война веднъж за винаги. Ти обещавам, че ще бъде грозна гледка. Преди два дни... Не искам да знам какво ще направи, щом ще бъде грозна гледка. Надявам се да не му отцапа вратата с онова издригналото нещо от него. Където е текло, пак ще тече. Нали? Асен, майстор на покриви. Когато е кадърен майстора, направо ти намекне, че ще трябва да се търсиш нов. Какво не е наред с това куче? За Бога, прибери си езика! Как го е извадил? Не! Не го дърпай! Добре, да не го ли е гнус да си го държи отвън? Не мога повече, ужас! Кучето ти не ти е дете. Дали? Добре. Какво става тука? Ако стили лакомство, оставя лакомство. О, не, ти беше пракнат отново. Ей, what's the matter? Милото детенце. Взема половината бомбонки. Гримирах се за теста по математика. Не мога да си позволя да се чувствам грозна и тъпа в един ден. О, не! Вместо да седнеш да мучиш през това време, ти си избрала да не си грозна. И ще направя XP ферма. Как бе? Оле, липа трипки! Когато си префармил Майнкрафт и вече започваш да го правиш в реалния живот. Кучето се паникьоса и забрави, че е куча. Да, да. Are you doing dishes? I hope so. Да, да, ще мия друг път. Excuse me. Да, да. Е, това е много готино. Най-големият хамър в света. Шиш! Майко мила! Стига бе, то в това може слон да се качи. Мали! Бих искал да се повозя на това нещо. Как хората с iPhone се събуждат и сега?
Кажи пистолет! Само мен ли тази аларма не ме дразни? Често казано действа много ефективно, защото веднага бързаш да я изключиш. Умните хора учат, а най-умните приписват. Япа! Сега ми стана интересно. Какви начини за преписване знаете? Напишете ми долу в коментарите, ако сте преписвали, кой е бил най-хитрият начин, който сте използвали. Оу, гоня тика с чорапчето, да, това е готино. И си е щупил пръстите направо. Бе, брат, имам ти кажа нещо. Мали, казвай! Мали, къде си, бе? Нали, плата, бе? Оле, ле! Ще сетиш, бе! Мали, брат, имам ти кажа... Мали, не искам да знам после как е слизал. Как да се опазим от бързо напиване и махмурлук? Не казвай, дам един съвет. Просто не пиете. Не пий на гладно. Пълния стомах забавя освояването на алкохола. Винаги пий много вода заедно с алкохола, за да се предпази. Това е така. Обаче, ако се насяташ тежко, после ще има бакти в фонтаните. Смесваш различни видове алкохол. И не забравяй, че от сладките алкохоли най-много боли глава. Как да си Както обикновено момичетата правят. Сори чак алкохол, сори чак алкохол. И изведнъж са си отрязали главите. Този тип е убил 17 човека, само защото са го зяпали. Стана гълъб изведнъж. Спря да гледа към него. Направил си наргиле, но го спрат тока. Да. Знаеш ли кога тоя въглен ще се разпали на куково лято? Америка, Канада. Америка, Канада. Индия. Няма Пакистан. Индия. Не мърдаш. Индия. Еми край, заминаха си. Мацки, да знаете от мен, ако той не ви отговаря на съобщенията, не си мислете най-лошото. Той не е с друга. Най-вероятно в този момент просто чете Библията или е доброволец в някой приют за бездомни животни и просто не е удобно да си използва телефона в момента. Мацки... Не знам колко човека са го повярвали това. Нека проверим. Или се е заврял под колата и ръчка нещо. Това е по-вероятно. Още по-вероятно е да играе комар. Също много вероятно. Ай, брат, защо ходиш така, ме? Брат, съм футболист, има полика. Брат, скъд съм ебан, така ли трябва хова, бе? Али, съм гумар с гумата ли трябва да се разкарам? Нямам представа защо най-смешно им беше това с гумата. Нещо пропуснаха втори номер. Симона, мога ли да попитам къде си се скрила? Да. Къде си ти? Къде? Какво правиш там? Къде си, бе? Какво правиш там, бе? Али, ще го бият. Леле, ама как се скри вътре, бе, мамо? А, миличкото. Добре, че е заял. Е, браво. Симона... Че ако не беше заял, той е чехал. Когато ме попитат за типа ми. Едри, яки, високи, огромни жени, такива като охранителки. Такива като тебе. Такива, дед може да бият. Яки жени, буквално по 1,80 и по над 120 кила. В принцип, аз харесвам такива. Едри... Бая едрички. Добър ден. Да ти го забудем. Можеш ли да има? Няма да му кача това! Изтрий го! Изтрий го! Добър ден. Да ти го забудем. Нещо превключи режима. А, оле, майко! Това ще бъде... Оле ли! Правят на го, че му реже пишката. Ужас, как се паникьоза! Остава тука. А, някакъв дух! Му сваля гащите! Леле, как се оплаши, че някой ще го боцне! Айде, мисли бързо! Да, професионален атлет и го изпляска през лицето. Много добре! Айде, Чочко! Давай, Марко! Какво ще направиш? Прескоч! А! Да, бе! Почти! Малко се преви! Още стане! Пау! Майко мило, какво тръсване само! Това беше добро! Гледайте как хванах котката! Sure. Може ли да го покарам? Я да видиме! И почвам да бегам, бате! Копи жуа! Фанта!
Фанта ли е това? Да, виж кой пише Ф, А, Н, Та. Фанта, да. Колко пари я взе? 500 лева. 500 лева ли? Добре. Е, тя много скъпа, ба. О, така много скъпа, фантата. Дай малко фанта. И, по, сладка ли е тази фанта? Да, много. Аз съм влюбена в нея. По колко пише? Чакай, ти момче или момиче си? Влюбена, вика. А. Един. 5-6 туби. Само фанта? Да. Какво? 5-6 туби ли каза? Не. Кой пише така? Еми, много ясно си пише, че е тав. Не, фанта се пише. Фанта? Да. Много добре четеш, евала. Опитай се да не се смееш. Go back a little, like hold it like back a little bit. There you go, that's good. Hold a little bit to the side. И сега ще го уцели него, нали? Got this. Мали, къв хедшот само! Това ме заболя! Здрасти! А! Ела във къщи. Имам изненада. Майко мила! Е, това е плашещо! Боц! Жив ли съм, не съм ли? Помогнем да си намериш приятелка. Аз съм се намирал. Ти си намерил, а тя те напуснала. Кога? Тя не ме е напуснала, ние не сме се срещали. Да помогнем да си намериш приятелка. Той си е намерил, ама не са се срещали. Направо не знам къде се намирам. 2020-та. Оле ле, удариха се. Блъсна се, лекичко. И си продължава, няма спре да види какво имам по колата. На тротинетката е мини ракетата, страно си я кари. Боже мой, мъци, какво правиш? На троти... И той излита. Добре. Той отпич как се стресна. А, когато чудовището под леглото те пипне. Той опит за малко да го трясне шантата. Леле! О, не, това дете сега ще се изпищи. Лили, духовете са живи. Когато се стреснеш от играчка. Какво стана, бе? Какво е това? Къде ме? It's your daddy long leg. Hey daddy. Ew. Puppy. Those are dead puppies. Много добра реакция. Това са умрели кученца. И то. Ако нямаш гадже, това означава, че можеш да купиш два дюнера и да яде и сам. Хайде да си купим дюнера! Хайде, да вицам! Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сидите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!